Здравейте хора! Аз съм Ванк, съдъците играча. В момента чуйте от него. Здравейте хора, аз съм Помпата BG Games и днес ще снимаме на Майнкрафт. С Ванката. Да, с Ванката. И така в момента... както виждате, той сега ще направи сървър. Да, направи си сървърчето. Той чака. Ей сега, ще влезна. Май ще чакам тук 5 години, докато следи. Аз 2. Уф! Ето го. Това сървър. От много отдавна не съм влизал, не съм снимал. What? Влезнах. Хора, аз мисля Ето ме. да спрем сървър, защото почвам да махнем сървър, защото аз не обичам тези дървета. Той аз не ги обичам, а ще намерим други. Трябва Нататък има... Трябва да сме близо до спаун, защото когато умрем, ще си търсим сървъра, защото ако си спомняте в миналите сървъри, когато играхме с Венито, умрях и отидах на края на света, там, в началото на самото такова, затова спирам. В спауна отидаха, пък ние си направихме къщата много далече. Сервера го спря. Знаеш какво ще почна аз някакъв? Чакай сега. Да видим. Аз ще направя. Аз там направих. Направил си. Няма да него. Опа. Точка. В. Да. И мама ти. Нищо. Изнявам се. Така, сега ще влезна. Както виждаш, ще ме зарежда. Аз имам едно тук горе за хора, пък това ми е за един друг сервер, нали го знаете, Survival Games. Ние двамата не можем да играем с него. Я дай да го видя. Ето го Survival Games. Влезай. Тук има хубави дървчета. Ето, виждаш го. Да, виждам го от тебе, не го виждам от мен. мен. Да, знам. Аз който ще напиша долу в... Тук нататък също има. Тук до спауна ще такова. Да, ще чупи, пък аз ще взема някакви... Бабачко, колко хубаво дърво. Тъмни дървета има нищо. Не, няма. Има, тук. Аз съм долу. Да, ама. По-напреди няма. Ела, тук отпреде. Чупа едно дърво и тук. Тук ще направим къщата. Какво правиш, бе? Ще ме разрушиш къщата. Аз чупя дърво, чакам саплинги. Не. Защото няма да напусна. Няма да напусна, бе. Тъмън го щупих. Все пак трябва да го чупа. Ладно. Аз имам 9 дръвчета. От едно голямо дърво. Аз имам 4. Чакам саплинг. Аз ще почвам къщата. Аз днеска ще снимам на лаптопа клип. Хора, днеска ще направя още един YouTube канал, дето пак ще ми също име. Защото от този канал ще снимам на телефона, а от другия ще снимам на лаптоп. Няма саплинг. Аз се стресна, викам колко. Но ми лаги Майнкрафта и ми лаги. Чай, че на мен ми лагна сега. Сега ми да. Сървъра спря. Това е защото когато играем двамата и постоянно бъгва. Извинявам се. Това е защото има едно устройство, което в момента движи тук секунди и така нататък. Пас съм с 13 дърво. За това. Ти стоиш на място, а пък аз иначе съм чак там долу. Имам саплинг.
Това не ме е щупено, да го щупил това така. Ами, и аз ти го бях щупил, ма. Просто бъгна нещо. Стана заради Имам самото и... устройство. Да, устройство. Дето съм го сложил тук да минава времето. И аз И имам просто саплинг. бъгва. Ето го. Да, те да. Още едно саплинче. Знаеш ко, аз мисля и тук долу да направим... Толкова малко дърво, бе. Или не. Аз имам 17. Още един саплинг. Аз имам само един. Аз имам 3. Тук ще направя... О, бързо да убиваме овцете. Бързо, отивай. Овце! Моето е горе, а пък моето е долу. Аз съм със сиво. Аз от телефона, знаеш колко трудно трепа овце. Не бе, остай ги да ги развъдим. Защото после къде ще... Отрепа ли? Не, почти ще да отрепа, ако не биш казал. И как ще го разводим? Ни трябва първо семена. Направи бързо направи. Аз ще чупа семена. Още една. О, крава, чак. Каква крава, бе? Две крави ще ги оставим да ги разводим. И крави ли има? Да. Аз правя крафтинг тейбъл. Тук като гледам малко трудно ще... Имаме 3 овце. Ама ни трябва 6 овце за вълната. Че... Няма 2. Аре, бе, да има... Дари ми се. Хасак. Още едно. Тук има стълбички. Аз хищ не съм ги видял, значи. И крава има. 2 крави. Аз ще... Отида тук. Саплинг си намерих. Отново имам 2 саплинга. Човек, дай да направим такова. Какво? Първо градината. Аз съм я направил. Къде бе? Ето тук долу. Къде? Ето я. Браво. Браво. Те повтаряй. Да, те повтаряй. Направи оградите. Дано да стане бързото й. Аз направих оградите, имам 21. Къде са овците да ги оградя? Значи там долу има овце и тук има още една овца. Тя да каже коза. Има 3 овце, аз не знаех. То хубаво има, Ама аз сега не мога Тя да... сега... Такова... Не, ела. Опа, ударих я без да иска. Не, ела. Да ми дам. Направи горе едно съограждение. Някъде там, където мислиш, че зад къщата някъде. Аз мисля и тук да си направим къща. Аз ще направя тук ограждението. Да, добре. Да го щупат и... После като стане, той ще ги привлечем. Като гледам, след малко ще стане. Да, защото има доста вода. Да. Пък и там може да ни е градината. Да ни си правим кофа. Да не си правим кофичка. Да. Кофичка няма си правим, Кофичка няма правим. Да. За кой не е рана? Да си правим... Опа, чакай, ще да кажа на глупост. Няма ако деца ме гледат, няма да говорим глупости. Да сме големи хора. Колко големи? На 12, пак ти си на 13. Да. Остана. Сега ще ме върна като пълен помер. Опа. И тук да, добре си. Че тук някой друго семи да има. Имаш ли семена? Не. Имам само саплинги. Той аз имам 5 саплинг. Аз съм 2. Ти имаш 5, аз имам 2. Чай да чупя с ръка иначе. Сега ще дам още малко семенца на чех. Дай ми семе. Само така да Аз като съм почнал игра, не съм намерил саплинг. Най-сетне. И 2. Не саплинг, такова. Семе. Айде трето. Аз пък. Тук толкова много щупих. Овца. Хубаво развъд. Какво се объркал? Видял съм нещо бяло, пък това не е било овцата. Било цвет.
Аз изчезнах, май. Виждаш ли маняка? Да, виждам те. Ти виждаш ли ма? Ето овца, бе. Не. А не, та овца е она дето ще да отрепа. Ала ако беше насам. казал не. Ще чакай. Аре, бе. Стига си ми дал само малко. Искам доста. Аз откъде съм почнал играта ми даде само 3. Тук ще направя градки. Много градка. Аз имам, бе, ако искаш, ела ще дам, бе. Какво, бе? Градки имам 21. Аз имам 15. Аз имам повече. Шанс? Чакай, още не е готово, изчакай, бе. Чакай. Изчакай тук да сложа. Опа, извиняй. Удари ме още един път. Сложил си тук, направо съгласен имах тук, ама. И аз имах. Клик, че са ми свършили оград. Виж къде ми даде. Чуп, виж. Бях до градината, щупих, той ми даде. Дай тия тревички. Кои тръвички? Той. Нямам повече, аз ги оставих. Трябва да кажа кокосите си минах. Ако имаше кокоси си минал в Майнкрафт, ще да Има какви бях? Какао семена. Да. Такова е градината там. Не градината ми. Тук за овцете. Да ги развъждаме. Намерих си такива семенца. Супер. Добре става тук за градината, ама май ще трябва да я разширим още. Да. Защото май тясно ми се вижда. Кое? Градината. Тук иде и се забъркам с градина. Защото не имаме градина. Вие от самото начало вместо да правим къща имаме градина и... И аз си се очудих малко. Малко странно, ама... Чакай, махни ги тез. Кое? Ще направя още един ред. Ми тъй кажи, бе. Аз ти казах, че ще го разширя. Направи още един. Ето, Айде, че направи. имаме 2 минути нещо да спрем и после да почнем втора част. Втория епизод. Втори епизод на... Опа. Взех ти едната ограда. Кредит. Остави. Днеска обаче няма да пораснат тези. Първи епизод няма да порасне, да. Аре, бе. Тук Аре! виж как се остава двете огради. Да, бе, се ги чупам. Но сте и тук още една. Така хора се снимат много чакате нов клип. Надявам се първи епизод на Майнкрафт с помпата да ви е харесал и goodbye! Чао.